Мисля, че ще ме оцелиш. Не, кведо. Разбърки са с линчуците. Значи, това е 2 кг и половина. Струва 3 евро и половина кило. А кой има в хладилника? Тортичка. Пак ли? Тортичка. Да, да, само да не ми изпуснеш. Тая седмица ни е за първи път. Не! Тая седмица ни е за първи път да имаме тортичка. Това да ще И кой беше за сладкарницата? Значи, сладкарница тук мога да направим, сладкарница Миленчев. Може ли шефа му няма, че е кръстите ме на него. Да бе, топ, аз готва на него ще кръст. Е, това е задължително, готвачката е собственичка. А, ти готвачката аз. Готвачката е работник от обикновено. Така, стига снима, че ме се притеснявам, че удържа леко виж, ето, поне му. Кво показа пак бе? Не, вече се чу, че съм пръст. Мисля, че пак някакви средни пръсти тук се разминят. Ето, имам средни пръсти. Двата му. Един, два броя. Ето. Е, са те заклаха. Стоя ли нож? Съши. Чакай се. Да.